Технологичната компания Google предупреди милиардите си потребители, че браузърът и Chrome е бил хакнат. Доколко са защитени нашите данни на потребителите, ще разберем сега от Ростислав Петров, председател на Българска асоциация на сертифицираните етични хакери. Казваме добро утро. Добро утро. Да ни кажете първо каква е тази опасност за потребителите и кого засяга? Ами всъщност на такава информация, обаче няма точно какво се случва при тази опасност. Затова аз имам някакви съмнения, които ще ги споделя с вас. Моля. Да приемем наистина, че това нещо се е случило и имало Zero Day атака, както твърди този английски вестник. Всъщност информацията, доколкото аз знам, идва само единствено от него. От Daily Mail, да. Да. Нещото, което, ако приемем, че е вярно това нещо, което трябва да направим моментално е да си пачнем и да си апдейтнем браузърите. Също така ще кажа, че това е нещо, което е недопустимо за такава огромна компания, каквато е Google, ако е вярно, казвам. Казвам, ако е вярно, защото имам съмнение, че може да е било и нарочно обявено, за да се насочи вниманието към Google поради някаква неясна за мен до този момент причина. Съмненията всъщност ми се изразяват в това, че няма изнесена, както казах, ясна информация какво точно засяга тази хакерска атака срещу Chrome. Няма и някакво доказателство за хакерска атака, което да ни покаже, че тя се е случила. Всъщност знаем всички, че когато има подобен тип атаки, има видеа, има снимки по форумите или описание на самата атака, каква е и как се случва, какви са последствията и така нататък. Тук в този случай няма абсолютно никакви доказателства, че тя се е случила. Само и единствено имаме информация от някакъв английски вестник и толкова. Който не е специфичен. Да, там има и допълнителна информация, че грешките засягат Windows, операционната система на Mac и Linux, т.е. Android са защитени. Тоест, всъщност, където има инсталиран Chrome, там биха могли тези операционни системи да бъдат засегнати. Нали? Така го разбирам аз, така както те са го изнесли като информация. Добре, това не означава ние да правим промяна на нашите пароли, защото пък има такова проучване, което показва, че потребителските пароли не са толкова силни, за колкото да са се считали, особено тези, които са с 6 символа, дори да има цифри данни. Това беше част също от въпросната новина. Не става дума за това, така ли? Ами, сега, за какво става дума, нали, имаме една единствена информация, която се твърди от този вестник. Сега, по принцип, потребителите е нормално да си слагат 8 до 12 символа пароли с такива специфични знаци, като клюмби, доларчета и така нататък. Така че това е нещо, което е задължително за потребителите. Тук обаче искам нещо друго интересно да кажа, че има голяма вероятност Google да искат да си апдейтнеме браузърите поради някаква друга причина, която аз все още не знам. Ще ви дам някакъв пример. Нали знаете, че когато искате да направи някой нещо, вие трябва да го оплашите. Да кажем, примерно, да вземем някакъв вирус и когато оплашите хората, че много хора са заразени, много ще се заразат, много ще се вакцинират. Нали, това е нещо такова в случая, поне доколкото аз смятам, по мое лично мнение. Тоест, може би те имат някаква такава политика. Внимателно, бдително се отнасяме към въпроса. Тоест, това обобщаваме на нашия разговор. Ростислав Петров, който пък дава веднага друга гледна точка, че по специализираните издания всъщност тази информация не е потвърдена и в неговия бранш няма твърде много нито дискусии, нито показания за такъв тип хакване. Така че следим информацията, не бързаме да се апдейтваме бързо браузърите, но пък можем да си удължим и да си направим по-сложна паролата от 8, 12, 24 и така нататък символа. Винаги е по-добре, колкото са по-сложни. Ростислав Петров, с него говорихме, който е председател на Българска асоциация на сертифицираните етични хакери. Време за новините.